Здравейте отново, скъпи приятели! Сега се спираме на въпроси, които са свързани с новия автомобил на Мерцедес в Формула 1. Константин Димитров, Павел Илиев пишат какво можем да очакваме от Мерцедес през новия сезон. Защо в крайна сметка екипа реши да не променя разстоянието между осите на своя автомобил, за разлика от Ферари? И как в крайна сметка да очакваме, че ще се представи екипът шампион през последните 4 години в Формула 1. Значи има много интересни информации, свързани с конструирането на Мерцедес и факта, че наистина запазиха сравнително голямото разстояние между осите, което има в техния автомобил, което мнозина очакваха, че те ще променят. Но в крайна сметка още миналата година Тото Волф заяви, че Мерцедес конструира така автомобила си, че той да бъде достатъчно добър на по-голямата част от пистите и са склонни да жертват представянето на трасета като Монте Карло, като Унгария, като Сингапур, в името на това колата да работи оптимално добре на по-бързите писти. Увеличаването на междуосовото разстояние още миналата година бе направено, за да се постигне възможно най-голямо разстояние между предната ос и кутиите за радиаторите, защото когато правилата през 2017 година разрешиха интегрирането на различни аеродинамични елементи, бе ясно, че точно в тази зона, зад предните колела, например, ще бъде голямото поле за изява на конструкторите по отношение на отвеждането на потоците въздух, на изчистването им и всичко останало. Мерцедес, например, направиха така, че горните рамена на предното окачване да бъдат повдигнати, за да може потока, който има от завихрен въздух зад тях, да се отведе някакси зад кутиите за радиаторите. И тук направиха една малка, много специфична конструкция с допълнително рамо между главината и горното окачване, за да може потока да бъде оптимално разпределен. Този елемент, например, е напълно запазен в новия автомобил. Има промени, има допълнително развитие на цялата конструкция в зоната между предните колела и кутиите за радиаторите. Самите кутии за радиаторите са променени, защото, както и при Ферари, Мерцедес през новия сезон ще разполага с напълно нова задвижваща система, която според създателите си би трябвало да бъде отново с повишени режими на работа и като максимална мощност, и като въртящ момент. Много интересна е темата за това как точно ще бъде използвано горивото и маслото в хода на квалификациите, особено защото в състезанията, вероятно след всички промени, изисквания към самото масло, към много малкото количество, което би могло да се изгаря, най-грубо казано, в цилиндрите по време на работата на автомобил, в състезанията едва ли ще има такова значение, но, както каза Кристиан Хорнер по време на тестовете в Барселона, никой не знае точно как ще проработи всичко. Те или иначе, обаче, важно е да се отбележи, че примерно формата на кутиите за радиаторите се запазва, философията на автомобила също се запазва, Мерцедес запазва този нос, който имаше през миналата година, който беше прекопиран, например, от Торо Росо, но сега Торо Росо отидоха на варианта, който е по-близък до този на Ферари, на Макларан и така нататък. Така че Мерцедес запазва всички така добри елементи в колата си от последните години, развива ги допълнително и пак се връщам и на изказванията на Хорна, на изказванията на доктор Марко. Ако информацията за това колко по-силна е задвижващата им система, колко по-добра е тя, дори в аеродинамично отношение, в така философията на изграждането на автомобила, не всичко да е 100% перфектно, по-скоро отново хармонията между задвижване и автомобил ще бъде на ниво и би трябвало пак да бъдат, дори както каза Хорнер, може би и по-напред от останалите. Дали това ще се случи, предстои да видим. Иначе страшно много елементи действително биха могли отново да се анализират, да се погледнат, например Т-образното крило, което знаете, след забраната на кулската перка тя да бъде разположена много ниско долу. Т-образното крило при Мерцедес е съчетано с едно малко крило, поне на тестовете, които бяха в Барселона, го видяхме, нещо, което трябва да заменим и мулската седалка, която пък е забранена. Така че
Много елементи в хода на сезона ще наблюдаваме, ще анализираме и да видим в крайна сметка как ще се представят световните шампиони. До момента всичко изглежда отново в така рамките на предварително избрания план и естествено е, че няма как някой да пренебрегне евентуален успех и представяне, силно представяне на Мерцедес още в началната фаза на шампионата. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.